Категория C плюс E позволява управление на състав от пътни превозни средства с теглещо моторно превозно средство от категория C и ремарке с допустима маса над 750 кг. За да започнете курса се изискват навършени 21 години, една година след завършен курс за категория C и справка за нарушенията от КАТ. Обучението е теоретично и практическо. Изпитът се състои от 3 части. Теоретична – решават се 2 изпитни листовки с общо 15 въпроса с разрешени не повече от 2 грешки. Полигон – изпълнение на елементи и практическа – управление на камион с ремарке. Странно е, че го признаш. Не, това е елементарно. Това всеки момент. Не съм убеден. Но тръгнем някъде да говорим на тема на тежки неща. Абе, И почваш да снимаш теглича, да кажеш нещо. Да. И бахнал. Че толкова? Това е. И само ти го две, че искаш ли? Не, не, за кога. Окей.